Миналото ни не е предпоставка за бъдещето ни. То ни е определило, но не определя начина ни на живот. Всеки един момент в настоящето, взето като решение, с всички поети отговорности, можем да променим изцяло бъдещето си. И това, което много пъти ни задържа, е състраданието към някой друг. Но имаме много погрешни представи за това, как точно да направим действия, за да бъдат ефективни, а не въвличащи нас в чужда емоция. Не, здравата емпатийност не води до нищо добро, защото просто съчувствието преминава в съжаление и то е неефективно, нерезултатно. Единственият начин за правилно съчувствие е да не страдаме заедно с този, на когото състрадаваме, а да наблюдаваме целият този процес с точно толкова разбиране и някъде дълбоко в себе си, когато повярваме в силите на този човек, всъщност ние му помагаме да мине през цялото това трансформиращо състояние, което е лично негов урок и той трябва да се справи с него. Ние можем да сме разбиращи, подкрепящи, но не да изземваме изцяло емоцията, задълженията му, действията, които той сам трябва да направи. Състраданието не изисква да страдаме заедно с някой друг. Когато нашето ниво на съзнание, на здраво осъзнаване е на друго ниво, тогава може да се разреши даден проблем. Защото ние разбираме този човек и му даваме възможността да може да се справя по негов подходящ начин, така че да бъде трайно като промяна, като процес, а не просто миг. Когато всеки човек индивидуално натрупа личен опит, той вече минава през разбирането, че много неща са възможни, но тогава, когато всеки индивидуално може да измине всичко това като начини на трансформация, с собственото си осъзнаване и зрялост, и в цялото това като процес израства всяка душа по уникалния за нея начин. И всъщност, когато ние отстрани вече наблюдаваме на друго ниво на съзнание, което вече тази опитност ни е позната, тогава не е нужно да страдаме заради някой друг, а тогава имаме здравото разбиране и имаме и механизмите, и инструментите, които можем да му дадем, за да си помогне да излезне от това състояние, което точно както какавидата излиза под формата на пеперуда, така и тази трансформация дава вече здравия отпечатък на личността, която всеки сам трябва да изгражда. Несъзнаваното, слепите петна, тази лоялност, която понякога имаме и тя е принесена или от рода, или от времето, в което сме живяли, тя обаче много пъти тази опитност ни води без да я осъзнаваме и е абсолютно неадекватна във времето, в което се намираме, в ситуацията, в която сме. Тя не е идентична, защото опита на предците ни, той е бил в съвсем друго време, с съвсем други разбирания, съвсем други правила, които са ги водили като оцеляване. А много пъти ние сме лоялни и по този начин всъщност ние не живеем в настоящето, а ние ползваме просто лоялността и опита на всички, които са били пред нас в този живот, прокарали са ни тази житейска пътека, но не да вървим по нея, а да ползваме само това, което ни е нужно като изграждане на характер, на менталитет, на развитие интелектуални наши усилия, за да можем в този свят, в който сме, да бъдем точно тази собствена версия, която да ни дава всички ресурси в средата, която да ни накара да извадим от себе си онова полезното, да го отдадем и да получим актуално в времето, пространството, в което сме. А тази излишна лоялност, тя е огромна пречка.
когато се освободим от това, а то много често е несъзнателно, чак тогава разбираме, че имаме пълното право да живеем по собствената си съдба, по тази пътека на душата ни, която е избрана много отдавна, и тя е една вечност, която се слива с точно този потенциал на безгранична обич към нас и подкрепа за доброто и на нас, и на другите. Егото не заблуждава, че ние знаем отговорите на всички въпроси и на всички начини, които са подходящи за някой друг човек. А сме толкова уникални във същността си. Затова единственото, което можем да направим, и то да бъде наистина подкрепещо, е да сме присъстващи, да сме разбиращи, защото имаме нужда точно от разбирането по нашия специфичен начин, от възможността да бъдем чути, разбрани, подкрепени, без някой да се нагърбва с отговорността за нашата съдба, без да ставаме зависими и съзависими, а да включим една синергия, която по много начини, в пълна синхроничност, прави едно поле, което събира енергиите в обща цел, в общо добруване, и тя расте с такава мощ, че е достатъчна абсолютно за всичко. Състраданието всъщност изисква и много честност, много почтеност, много характеристики, които трябва да изгради един човек, за да може да бъде доверител.